Здравейте, YouTube, аз съм Наренсо и тук с мен е Хомето и Спайди Веном. Здравейте! И днеска ще оставим Хомето да ви обясни на какво играеме. Та, играеме Captive Minecraft, което използва новите неща от 1.8, което е този World Board около нас и всеки achievement, който вземеме, примерно Taking Inventory, има малко скъснение между другото, тази граница се увеличава с половин блокче и така, че всеки achievement, който вземе, сега примерно ако щупя това дърво, получаваме achievement Getting Wood и се увеличава с едно блокче границата. Технически това е целият принцип на играта. Аз ще направя крафтинга. Да, напри крафтинга. Кога напред ти? Аз ще направя там кравата. Меча. Стейте, аз не имам барак. Ма нали трябва другия achievement? За да стигнем до чест трябва... Ох! Фак. Тръпи кравата. Ма, нали... Хубаво. Пори. Ма, аз така не взимам achievements. Взей го achievement. Взей World of the achievements. Аз не взимам, нали? Аз трябва първо да крафна тъпия крафтинг тейбъл. Да, но все пак, кога да взима achievements и се големява. Да, тъй че няма смисъл. Да. Значи... Кокошки! Кокошки, човек! Не. Та... Та умра. Не, малко! Ниго! Не мога! Удари го с ръка. А така. Що го затвори? Не го затваряйте, още ти бъдете. А така. Бе от кошките умраха сам да ви кажа. Нищо. Тя една не стига. Не стига, как ще размножиш? Ма за кога да я размножаваш? То ти трябва само яйцата. Има ли яйца? Да трябва яйца за кейс, за торт. Да, ама нали се пак каца повече. Аз така и не си знам ачивментите. То после ще спомнят повече, така пише в сайта там. Time to mine трябва да вземе сега. Направите вие, че аз тук... Тако... Че... Time to mine! Аз ще направя time to farm. Окей. Okay. Ма нямам дърво. Аз имам дърво, че ти. Аз нямам дърво. За всичко дърво. Още малко и си имаме честа. О, да. Да. Аз сега ще направя time to farm и... После ще имаме... И след още два чипмента взимаме честа. Ау! Ох, не мога да взема още. Като е зелено, не трябва да такова. Да. Не може да го взема още, трябва на още два чипмента. Ма ти защо умираш, бе, хоми? Не умирам, защото като излезеш от бордера, като е на половин бордера, той ти взима демидж. Дайте да направим печка. Печка ми, ето ти кирка. Дай ми кирка. До. Е да направя аз някакъв ачивмент. Ако имате. Те ще разкарат, защото сидвате ще разкарат, че от няма вода, не е мокро. Трябва ни вода за ферма. Все още не може да взимаме. Ето ми вода! Няма смисъл, то май пак става без вода. Не там, става без вода. Не става, виж. Не става без Спайди. Вода, бе. Okay. Спайди, играва ли с Майнкрафт? Ферма без вода. Също така е... Пуснай пияно прасе. Нека се дам при кошката. Прасете го пазете, защото ще трябва значи, да... Значи е там нагоре ще трябва да си направим стълбички нагоре. Да, защото там има... Некъв... работи. Да. Какъв ачивмент само е да направим, бе? Че аз нямам никакви ачивмент... Чай, докъде сте стигнали? Мизери сме печката, сега не майте да направим камена кирка. Я ми дайте дърво. Дали знаете, че аз после не мога виждам кей achievements? То и аз нямам. Има ли пръчки? Сади саплинга. Да, ти? Да. Аз имам още един саплинг сега. Трябва ни само още един achievement, човек. И ще стигнем честа. What? Каква е тази нова руда, човек? Я вижте. Не, това не е руда, мисля, че това е нещо като апелетит или какво беше. Какво пишеш на него? Апелетит. Гледа не избягат пари. Да. Да, ще го запуша, че не искам да падаме. Къ? Аз имам дърво, чай. Какво искате да крафтвам? Дай ми две пръчки. Две пръчки. Ето. Да направя една камена. Готово, честа. Ау, това нищо няма хубаво. Кой имаш в чест? Паяжина да и голд нъгет. И развален картоф. Ето, крава.
Хай. Пазете я за това за милк. А, скрите я бързо в някаква дупка, че защото ще излезе. Дупката. А! Не, а тя ни умира, бе, споко, че тя ни умира, сам какво ще умре. Ако излезе от ти, ще умре. Няма. Ще умре. А, не, ще умре. Няма, бе, човек. Как ще умре? Ще умират. Сам кокошките умират, бе, човек. Нали, че тях аз съм. Аре, мръдни се. Мув. Нека да бъде долу. За всеки случай. А, така. Никво. Да не ни прави проблеми. Аре, прей там надолу, че... Да, купай. Са следващия, че имате. Ами... Значи, трябва ни за фермата, ма още нямаме вода. За скелета трябва да убиеме някакъв моб, какъвто и да е. Golden Apple, ще не е трудно. Ми, нали имахме там някакво? Да, ма то май, точно той дете, Норч, Apple май трябва да бъде с Golden блокове. Да. В смисъл, легендарка трябва. Да. Трябва ни това Iron и това риба. Рибата ще бъде малко трудно, защото още не сме стигнали сюда. Аз копам тук, ако някой иска му да идва да копам. Хоми, чай, отиде да помнеш на Нар, пък аз тук е тако. Ще взема честа и ще го сложа по-натам. Нар, дай ми да кирката да ти имаш ти. Дървената. Ами тя е в чест. А. Хоми, искаш ли това? Една каменна. Да. Че ще направи за това. Ето още не е станал нож за мобовете, че... Еми, кай. Мисля, много ще стане нож. Колко пръчки имаме? Ли? Не. Имам още 3 вуд и една пръчка. А, добре, точно колкото за един меч. Ето, ела. Ето, вземил. Мерси. Значи, аз имам аз имам 4 achievements. Хомито има 2, а Нара има 3. Мхм. Къде знаеш колко... Е, на цени тапи ще виж. Аха, то ти показва чивинтите, да. Това го бях забрал. Еми, той спае до там, къде е правил. Че се... Трябва сега кой да намерим айрана, бе. Да, айрана и диаманта, после след айрана, като го изпечеме. Но също не виждам. Аз. Всъщност и аз. Нощ ще стана? Не. Ми тогава? А, намерих кол. Къде е? Аз винаги намирам яки неща обаче. Как по дяволите намери кол? Чек, аз купах две блокчета, намерих някъде 10 кол сигурно. Даже мои блокчета. Съм много добър. Не, паднах. Ай, как? Не мога такова, ме. Сега не мога да се измъкнем. Чакай. Ето. А, така. Аз кеф си там. Флинта да, али някакъв очумънт, ако вземеш. Флинта, да. Нали ни трябва флинт за Nether портала? Да. Трябва такова ме go deeper или dig deeper или кога беше там. За да отиш в Nether там. Ясен знам, че. Обаче не трябва новия да... блок, кога се прави с... Не знам, аз нищо не знам за новия блок. Андесайт. Диорит. Диорит и андесит и не знам какво това. Значи, чай сега. Това сигурно ще бъде новия гравел, който никой не го използва. Сигурно. Не, ти... Че то гравел, нали се ползва за флинтва? Само за това си използва. Никой не фарми гравел. Става нощ между другото. Да. Дайте, ще ви изнадам с нещо. Дай да се спавам някъде. Ами, я сложи кола в печка, да. Ооо! Усещам какво става. Коста. Ооо! Айранчето! Айранчето ли е? Да. Има ли храна? Не. Кравата, дето бихме, какво дропна първата? Тун-тун-тун! Размножава се, Бадгър. Да, остават ни още 1, 2, 4, 6 ачивмента да стигнем до вода. 7 ачивмента да стигнем до вода. Аз имам 2 бучета между другото. Аз ще тащи китайте ми тук и ще умръвам. Аз имам много бучета. Къде да умра най-бързо? Аз имам... Къде ще е знайрана, бе? В честа е, би трябвало да е в честа. Ох, скари някъде. Не, защото аз някакъв аз го слагам и изведнъж не го виждам.
Тя дървета малко трябва. Трябва да съм на време долу, за да се спавна чудовище всъщност. За да избием чудовище. Какво направим? Чудовище да трепим. Да, ма... Под нас би трябвало... И под нас би трябвало да има пещера, ако не греша. Аз си оставих кирката. Аз ще следвам някой, който има кирка и ще се опитам да умра. Ми ето ти моята кирка, не, част. Не, аз си оставих кирката в честа. Да си, да си го носи ли? Не, бе, не, бе. Аз искам да умра. Аз съм две бучета и половин буче. А. Буче половин. Ще направи нещо нагоре и... Аз искам да се метна пръв. Има пещера. Да, няма нищо в нея. Къде има, къде? Я ми кажи, аз ще отия се бие има. Това надолу, няма нищо в нея. О, има айран все още. Видях айран. Че бе, изобщо има ли чудовище? А, вие активирали сте това? Технически проблеми, май ще имаме пак. Де. Дификулти едно. Това е изи, трябва да го направиш на две. Е, нормал. И сега гледа, че догоре, като се върнем, всичко е пълно с чудовища. Аз ще се върна. Чай, първо аз че... Аз ще отдава, стоя съм без храна, аз ще се върна. Трябва да направя столби нагоре, чай. Аре, стига, ще спра водата. Не, аз пирай. Спра. Тук имаме вода. Вода с ферма. Да, чай. Няма да е спра. Оле, ама то са за две кофи. Оле, да. Ай се направим ферма, а те са точно две кофи. Да. Аз ще отида да направя две кофи. Еми, аз опитам да направя стълба. Аз си спалнах отгоре на някакъв недър. Има газ под мене. Еми, давай там. О, ни те губи, защото после ще не трябва. Газта, защото портни такъв са просто до някакъв от нас. Да, портни са до мене, после ще видим как ще убием ония гаст и... Защото има такъв арчимент. Сега ще направя две кофе, аз ще взема водата, защото да ни го... Ето, тук има още айрън, но трябва да го разшириме уорълда. Трябва да направим такова, хляб. Хляб трябва да направим. Да. И може да си направим безкрайна вода, така мисля, че ще е по-хубаво. Такова знаеш какво да направиш? Кончово някъде. Напред няколко тори ще ги служи до това, до дърветата, защото да поръстат. Еми аз съм направил там. Его! Ето, аз сложих един торчия, не е празна. Оф, то пак ни трябва още едно айран, мамка му. Имаме само една кофа, някак да си направим ферма. Може бе да извачиш водата просто. Давай, аз съм много зле човек. Към трябва ни. Къде да нося водата, горе или долу? Горе ще направим... О, Кайпър! Пори го! Поне това имаше късмет със спорането на Крипър, а? Да. Ами, че гръмна аз, номер си. Не. Къде да нося водата? Ай... Горе, аз направих дупката. Ти къде да направи дупката? А, да, там да изумам. Аз направих дупката. Да фак? Само да не объркам и нещо става водата. Стой, че Крипър тук го е гръмна това. Ало? Абе? Мая некои ми прекъсна на спайто май. Да, пак му падна интернет. О, боже. Да. А може да вземеш и другата вода сега. Миниш нищо ни, докато правим така водата и те надава така. Да, то спариш си. Дойде след малко. Май най-добре ще малко да спрем епизода. Защото... А, тук пак има зомбита! Да, това е идеята! Да ги пориш! Боря ги. О, ес! Бордера се увеличи с половин блокче. Руби въблища. И нося вода за ферма. Ура! Ферма... Желязо! Его и желязо е такова още, като се увлича ворона. О, желязо, да ято. Желязо! Еми... Спайди се завръща. Ставам да трябва влезе в скайп, ще бъде супер. Тъй че остава водата. Честито, имаме безкрайна вода! Уау! Едната кокошка е избягала, не знам как. Нали имахме само една кокошка? Ами тук горе има една друга. Имаш ли такова жито? Чакай. Това сега се спалнува. Чакай. Ела ма пача. Аре ма! Чакай да ма види мене. Негър!
И си изчезва, Да. Тъпи кокошки. Така. Супер. Ти си довърна. Довърна са. Да, бе. Имам някакви супер здрави проблеми с нея. Къде е това хол? В тебе ли? Гими. Кое е хол? Ето. Аз чух хол. Да, всички разбрахме. Слайте саплингите обаче да растат. Да, бе. Човек, не бе, не дей тука. Не бе, направи само, направи само три бе, човек. Добре. Нали... Те, значи имаме само за 3 в момента. Ми да. Слагай ги всичките. Останалите ще ги смачкам. Ай, мачкай ги, скачайте! Пайде малко разширихме, докато нямаше, убих един скелет. О. И фермата, фермата после ще я преместим долу, сега само е тук, колко да стои го. Да, да, да. Сложи един торч да ми е. Торч. Просто така. Сложих торч. Нави и торч, ето. Мерси. Ти взе ли се? Там ти метна хоща. Ето и тъпът. Sugar cane! Искам го! Честа във водата и аз го искам. Къде има чест във водата? Его е. Да. Некъв нинджа чест. Доста ще ни отнея, докато стигнем до него. Или до е... Или долни отгоре там. Къде? Е, този по-близо. Е, този там, виж го. А, да. Е, този тук е по-скоро. Падна са животните. GG, well played. Аз за това го бях. Официално за живот. Значи, аз като гледах трейлера, показаха нали някакъв трейлер на мапа и там горе в айлендите имаше и два честа май. Трябва да купаваме, сега сте се обясняли. Да, нека да си купаваме първо малко. Искате ли да си купаваме напълно всичко? А, че, они айрам би трябвало... Някой има ли меч? Не. Да, той има да. Който има меч, ще слиза долу да убива всички мобове. Фак! Аре, обаче, сега ще гръмне всичко. Давай бой и умря. Да, че имаш над 10 мобове. Писав ше! Аз викам, той е нар, сигурно един-два мобове има, влизам уния. Бах ти колко много. Че сега не мога да си взема айтемите. Дебелаци такива. Аре направите айран. Изхъбихме айрана. Или не. Направите айран меч да ги убием. Дай ми, аз имам дърва, ще направя. Ето. Айран. 6 айран. Пъхам ги в честа. Чакай, аз ще направя айран меч. Аз... Ще се опитам да ги избутам малко. Тя остави тук другите неща. Аз ще изкопая тук всичко на ясъд. Еми ние там трябва да сложим някакви торчи, ама като цяло хубаво, че се спалнват, де. Ами кой маха постоянно тези дупки тук? Аз! Изкопавам цяла дупка, тук мога да намирам и работи да готвим. Още един начин на Нетър. Да. Телепортирай се до нас. Още един начин на Нетър, момчета. Добре. Теле, къв? Експанд на това ли? Не си го. Интересно. Као тип. Защо не мога да те репортирам? Шит! Лагна ми! Еми, мисля да спираме епизода. Само да си взема меча отдолу. What? Да, ти умрема. На мен ми лагна брутално. Тебе тотално ти заби всичко. Май не търпи пак ще спре. Баш ли са с мен тука някакви ендари, мендари, ко става? Че, май трябваш да го ставиш на изи. Май. Аз се качвам горе, взел съм някакви неща и спръваме епизода само. Има ли нещо? Аз падам и ще умра. Стига лаги, бе! Абе, взех всичко отдолу, не са притесняйте. Да, даже имаме и ендър пърл. Имаш ендър пърл, вау. Елпиха, ендърмен човек, аз ти казвам долу всичко ма нападна, всичко възможно е тема на GG-лаплейт. Мисля, че тук отдолу пак трябва да има ендър портал или да я знам. Лагва ми. Ендър портал няма, защото ендър си малко бъгна. Да, ендър си бъгва малко.
Хайде да размножим честа. Да. Размножим честа. Направим още един. Как се правят малки честове, тата? Ей, станаха малко. О, боже. Е, честит. Еми, лата да спрем епизода, че спайдето не е техническа възможност. Надявам се епизода ви е харесал, може да... ще има линк в описанието за канала на Spider-Venom и на Хомето. Да се абонирате за тях, да гледате тяхните клипове и така нататък. А, и аз правя гивауей на моя канал. Да, може и той прави гивауей за 1000 сабскрайбъра. И така нататък. Абонирайте се също така и за мен, няма да е зле. харесайте клипове, коментирайте, кажете дали ви хареса поредицата и така нататък. Да продължаваме да снимаме. 1150 лайка. И ай. До чуване. Чао. Чао.